Здравейте, мили мои красавци и красавици! Вие сте на моя канал и днес ще ви разкажа история, която се случи с мен наистина. Отивам на площадка с майка си и съм там на 5-6, напълня наистина колко съм. И се люлея, майка ми седи на пейката. Аз се люлея, ама супер силно. Много, представете си най-силното люлее на този свят. Бях аз. Изведнъж тая люлка толкова нагоре отишла, че тя беше, че после аз падам от тази люлка и там горе. Падам от тази люлка, после се удрям на стълба, където се държат тя люлки, т.е. висят. После се удрям на люлката, която се връща от там горе и най-накрая падам на земята. Направих поне 5 кълба, докато падам. И единственото, което ме болеше, беше пръстчето. Пръстчето! И така, супер мъничко ногтите ми се разделили. Не знам, това болезнено си е, ама аз за Бога направих 5 кълба и не ме болеше нищо друго. После отидохме до магазина, аз плаках, а някакъв дядка ми каза да не плача. Това е. До други срещи.